Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги! Темата, която обсъждаме днес, е изключително важна по няколко причини. Първо, ще започна с това, че България ратифицира рамковата конвенция, за която говори господин Стоичков, и там ясно са разписани правата на малцинствата. В политическите и гражданските права са ясно разписани, включително и културните. Там има конкретни текстове, колеги, а конвенциите имат задължително значение за всяка страна, която вече, за всяка държава, която е страна по тази конвенция. От 23 години, когато стане дума, когато влезе проблем за дискусия в пленарната зала, ДПС във връзка с идентичността, във връзка с изучаването на майчиния език, във връзка с религиозните свободи, винаги, за съжаление, ДПС е оставало само. Убеден съм, че вие съзнавате много добре за какво иде реч днес. Ние отстояваме права, които България, за да бъде социално стабилна, интегриран народ и общество, малцинствата трябва да знаят своя език, а той е фундамента за изграждане на тяхната култура. Един от основните девизи на Европейския съюз е единство в многообразието, колеги. Ние сме европейска държава. Българите, както казвате вие и ние, сте по природа толерантен народ. Но аз все повече си задавам въпроса дали е така. Какво лошо и какво опасно има малцинствата да изучават своя майчин език, след като вече има зададена и международна нормативна уредба, и Конституцията го казва. Днеска, моите колеги, на няколко пъти аргументирано ви казаха, аргументирано повтарям, защо трябва да се изучава майчиния език. Не може да има едно общество, това ако щете ще доверя и до опознаването на етническите малцинства и на мнозинството, да интегрира и да обогатиме всички заедно националната българска култура. Защо не погледнем така, както гледа Съвета на Европа, както гледат всички европейски въпроси, всички европейски държави? Това отново днес, за голямо съжаление, каквито и аргументи да бъдат изтъгнати от моите колеги от Движението за права и свободи и от моята скромна личност, не че няма да бъдем разбрани, а вие съвсем съзнателно ще направите голяма грешка, политическа грешка, повярвайте ми, защото не приемайки изучаването на майчиния език да бъде уреден в закон, един ден, както казва моя колега Ремзи Осман, това ще се приеме. Но до тогава малцинствата ще се считат, че към тях има недоверие, че те са друга категория български граждани. А това не е добре за нашето общество. Благодаря ви. Да, благодаря ви, госпожо председател. Колега, разбира се, че аз можех да изредя и останалите нормативни документи, които вие казахте. Това е така и това е факт, и това затвърждава моята мисъл всъщност. Но когато от тази трибуна председателя на Комисията по образование твърди с гордост, че България не е ратифицирала конвенцията за изучаване на малцинствени и регионални езици, не прави чест на този председател.
България, това е документ на Съвета на Европа, господин председател на Образователната комисия. Това, по този въпрос ние получаваме критики от докладите в хода на мониторинга и на постмониторинговия диалог, че България все още не е ратифицирала тази конвенция за защита на малцинствени регионални езици. Що се отнася до госпожа Михайлова? Госпожа Михайлова, конвенциите и конституциите са залегнали основните принципи. На базата на тези текстове на конвенциите могат да се направят нови закони или да се допълнят, да се конкретизира принципа, който е залегнал в члена, който вие цитирате от тази трибуна. Така че, ако вие желаете да кажете, че няма никой против малцинствата да изучават своя майчин език, приемете текста, който предлагат моите колеги, тогава ще кажем, вие сте коректни народни представители, истински демократи. Благодаря ви. Благодаря. Господин. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, аз твърдо се колебаех дали да правя реплика на господин Шопов, но винаги по която и тема да говорим, но особено когато говорим за правата на малцинствата, господин Шопов, понеже на него му липсват солидни политически и експертни аргументи, господин Шопов, вие злоупотребявате сериозно, като наричате ДПС турска партия, прокарваща идеите на турския империализъм и така нататък. Знаете ли колко жалко и колко неудобно аз, ако бях на вашето място, бих се почувствал. Това е изключително слаба позиция. Нямате аргументи. Вие се опитвате тук да сатанизирате, да плашите българското общество, тези всички интелигентни хора тук, че ДПС не е българска партия. ДПС няма да преувелича, ако ви кажа, че има един от най-сериозните приноси за демократизацията на българското общество. Ние сме дали жертви, господин Шопов, жертви за събарането на режима Тодор Живков и за започване на демократичните промени в страната. ДПС е в основата на, пак повтарям, на демократичните процеси. ДПС е член на Европейската либерална партия. ДПС е член на Либералния интернационал и то авторитетен член. Идеите на Движението за права и свободи и позициите му с тях се съобразяват и бъдат и се оценяват положително от цялото българско общество. Много ви моля, когато излизате от тук, времето да говорите отговорно, а не така, каквото ви дойде на ум. Благодаря ви.